Здравейте, ютубър, аз съм Соннанова и тук съм правя една миниатюрка за Бомкрафт. Бомкрафт ли? Пишат ми секунда. Сега ще ви покажа на малко хейтърче. Ето го. Ето го хейтърчето. Монти Реал. Ето го хейтъра. Канала му ще е в описанието. Дайте му дизлайкове да клипувате хейтъре. И ако гледаш Монки, не сърти хейтър си. Ако искаш ма на хейти, с дизлайкове, пукаме. Да ти кажа. Пука ми държиш ма на хейтиш с дизлайк. Ама нарочно ще прати твои клипче да го гледаш. Е така. Си хейтър, един голям хейтър. Ами да. Да започвам. Значи тук не съм измислил нищо още, но ще измисля. Айде да ти кажа. Това, както си мислиш, че е теглен. Но само аз го гледах само от така, както е снимано е така. Снимано е така и аз го гледах. Вътре всичко е по мой дизайн. Е така, както е снимано. Те съм го гледал. И вътре има и така снимки. Тук има така снимки. Ако си мислиш, че съм теглил, не съм просто. Съм си такова. Съм си строял, искам да си пробвам късмета да ще стане. Вися. Ако искаш, изтегли си мапа. Виж, тук няма написано на български войници. Няма нищо дори. В тази стаечка нямаше нищо, да. Аз ги преобразувах. Защото бях го построил и само е така за ревю. Не за ревю, ами за кандидатурка, без да строя вътре. Къщички, но тук когато тят на война ли, на какво ли, тук да си чакай, съм че бърках. Да си вземат, примерно, тук е командира. Той си взема лъка и меча, за копирани бронята. Тук са стражата, това е стража, той пише отгоре. Съм сложил. Ако трябва, ще ти пратя и мапа. Ма не знам, ти може да направиш това тук. Са конници. Пехотата. Както си го измислих. Тук е за другата за войници. Две легла съм сложил, може да махна широката картина, сложа още две. Чакай малко, една секунда. Секунда. Чакай само секунда да сложа две легла. Така. Ето, ще сложа две легла нарочно. Да, така. Да се хващат повече войници. Вътре, в една къщичка. Тук могат да се редат, да ядат или както и да е. Ето и тук така ще направим. И така. Ще я дори другата стая да направя същото. Значи ще ти покажа и го как съм го направил. Тук не съм слагал нищо нарочно. Защото отзади са тия градинка, има градинки. И сега ще ти покажа и градинката. Ето е. Слагам тук тия легла. И надявам се много да ме приемеш тази кандидатура. Да ти кажа сега не е теглен мапа, просто го гледах. Планините не съм ги гледал. Аз си ги правих както си склинам, но не знам дали съм те. Снимали се планините така, как са ги снимали, не знам. Опитах се колкото мога да го направя с планина.
Е така. Като тази планина и като уния. Дърветата са лесни, както са там. Тази планина ми се получи най-добре. Тъй си е в таковата. В реалния мап. Това е най-добре ми се получи. Тук. Та планина поне най-добре ми се получи. Не знам защо. Значи тук. Сега да ти покажам. Горе го имаше той. Аз съм помнил мапа. Още бях на колко години, че къде го имах. Горе, тук е закусалния. Пак. А долу има за почерпка нещо. Торти някакви. Слагах там, но... Чакайте, защото... Ох, дева. И може, не може да се качиш. 7 секунда. Ох. Сега ще покажа само. Така. Значи тук сега това са твоите работи, вижте. Аз съм ги написал. Може да гледаш после. Виж. Награди. Добре. Наградата е като примерно някой да спечели пехотата, може да спечели нещо, когато спечелят битка. Шестима най-смели ще спечелят този сет, примерно. Тук са твоите неща. Много брони съм ти преименувал. А че тази брадвичка е за да обезоглавяваш. Тия мечове за битка. Ето това е фул. Това ти е бронята. Тук съм сложил пак броня, защото ми беше по-интересно. Тук е за оправянето на замъка. Ето, за поправяне на сам че съм го бъркал замъка. Това е. Тук за всички материали. Забравяйки всички материали, не знам, но някакъв един чест. И тук пак резервни брони за командира, за пехота, за стражата, така. Както забелязваш, да съм сложил така. Тук нищо не съм сложил, тук за тебе и за някой, който искаш пустря, ако трябва. И горе, нали показах ти. Показах таковата, нали, да, показах го. Ето, тук се вижда цялото царство. Тук съм сложил такива. Такива. Тук са запасите от злато. И в двете коли има такова. Да. Ето, двете коли. Отдолу до горе. И това е за всичко. Да. То не ти е харесало. Да ти покажа за... Ето ги тези. Писал съм ги. Патейто, керат и така. И другата страна е така. Да, и тук има такива. Два честа съм сложил. Тук за войниците пак. И тук е enchant table. Тук са два. Да, малко може да ти е различно, защото в едното бях го направил, другото не забравих как бях го направил, защото след 2-3 дни. Ей, тук виж, примерно. Тук отгоре виждаш как е с едно повече и ще го правим чак. Няма проблем. Так. Ето, почти оправено. Ето сега ще го правя, да е симетрично поне, защото иначе няма да е хубаво. Така. Ето сега, като в другото. Същото е, да. Мисля за какво друго да направя. Ето тук има много свободно място за нещо. Но не знам какво. Това е добре за спаун. Ето тук, примерно, ще ги спаунва. Ето тук навътре, тук по средата. Може да ходят да се гледат неща. И да, аз тук ще го правя. Няма с такова, ще се с такова. И да, добре. Това беше от мен. Значи, ето сега ще го покажа пак. Тук е мината, да, мината. Мината е мъничка, защото е, нали?
Къде беше бе? А, да. Чакай да, ето тук. Ето я мината. Ето я. Имам пътека. Тук не знам къде води. И тук също води към някаква мина. И те малко по-маничка и по-малка. Друга. Не, колко двете са? Дай, две мина са. Добре. Ето тази мина, дето аз сложих често вътре. Да. И много ти хареса моята кандидатура. На 12 години съм. Без премиум акаунт съм. Защото чакам още за премиум акаунт. Добре. Ето. Това съм аз. Аз съм с кралските брони, да. Да, ето ги енчантите в кралските брони. Не мога да ги енчантна по-добре. И това бях аз с 1.0. Ето моя скрин, който беше променен в момента. Има кеш в момента. Тях е скрина. И дано ти хареса кандидатурата. Пак повтарям, на 12 години съм. Христо се казвам. Да ме приемеш в това сервер Bombcraft. Тогава сега ще пиша на един мой приятел да ти пише по скайпа, да видиш кандидатурата. Аз те имах на нещо, ти спамих там, добавим в лайтлиста, така. Но вече направих кандидатурка. Ето я, пак показвам. Пак казвам, не е теглена спауна, не е теглен де. Това не е теглено, може да го видиш да има вътре, но не е същия. Може да не е същия, не се знае. Пробвах се по да стане най-близко до това. Просто много исках, ето. Мисля, че стана хубаво. Дори дърветата така беше снимано нагоре и сега съм ги разполагал както са там. Опитвал съм се, колкото можах, ето. И това беше. От мен аз съм Сононо и днеска ще беше яко. Там съм си играл с някакво крипърско лице. Да, и да не ме приемеш Bombcraft. Ще намеря все пак YouTube канала. Ще пиша на съобщение, че съм направил кандидатурка. Разбра вече на колко години съм. И добре. Това беше моя кандидатура. Пак казвам, не е теглена. Защото ако е теглена, нямаше нищо да барам по нея. Като не е теглена, съм се построил. Защото дори вътре, ако искаш, виж, че няма такива неща. Ако искаш си го изтегли. Няма такива неща. Просто не съм теглял. Това беше от мене. Айде, чао! Да ме приемеш. Чао, чао.